Моля? Кажете, къде отиде жена ми? Нищо не зная, господин директоре. Рано сутринта госпожата пристигна с бързия влак от София и дойде тук с архитект Кършев. После госпожата се преоблече и ми каза, че съм свободна. Когато се върнах, те бяха вече излезли. Господин директоре, дано не се е случило нещо лошо. Добър вечер, госпожо. Добър вечер. Пристигна ли мъжът ми? Да, госпожо. О, в тази буря. Но вие сте цяла мокра, госпожо. Сашо, най-после. Какво има? Защо се държиш така? Къде беше до сега? Защо ме питаш така? Да не би да мислиш, че... Това е ужасно. Бурята започна так много... Не, стига. Излишно е. И без това няма да ми кажеш истината. Не ме интересува какво си измислила, какво сте съчинили двамата. Аз зная къде си била. Излишно е да продължаваш да ме лъжиш. Ако продължаваш да говориш този тон, няма нищо да ти кажа. И по-добре, какво ли би могла да ми кажеш? Че се скрили някъде от дъжда? А? Или пък... Я по-добре, стига лъжи. Аз зная, че всичко добре сте обмислили. Какво говориш? Ти подлодяле! Отричаш ли, че сте били заедно? Че целият ден сте били заедно? Много сте били заедно? Сашо! Ето доказателство. Недопушените ли цигари, щервило от твоите устни. Или гарните чаши, пак щервило от твоите устни. И това ли нищо не значи? После сте излезли заедно. Цялата нощ сте били заедно, а през това време аз чакам. Чакам. Но... Ти ме телеграфира, пристигам утре и... Да, е достатъчно основание да не се прибереш. Мисля, че съм в София, а вие двамата тук заедно. Так му желания случай. Идеална обстановка. И вие останахте двамата до сега. Сашо, слушай ме... Не, моля се, излишно. Не мога повече да слушам. Ние не можем да останем двамата под един покрит. Моля се, махни се веднага. Не искам да те търпя. Ти не знаеш какво приказваш. Не, так му знае. Так му знае какво говори. Моля се, махни се от тук. Не мога повече да те понася. Добре. Ще се отида. Но преди да напусна тази къща, ще ти кажа, че никога не съм те чакала с такава радост. Бях толкова щастлива, че не можех повече да стоя между тия четири да си... О, стига лъжи! Едно трябва да знаеш. Че от това дали ще ми повярва сега, зависи целият наш живот. Не искам ти вярвам. Нищо не мога да ти повярвам повече. Моля се, махни се. Върви по дяволите, махни се от тук! Сашо! Детето! Детенцето! Мария! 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 Да, това е кърпата на жена ми. Къде я намерихте? На дъното на една лодка, която морето свърла при доша на брега. А жена ми?
Когато една лодка се завърне сама, това значи сигурно лодката е остана в морето. Здравей, Сашо! Здравей! Здравей, доктор. Минавах насам и се отбих да ти честитя. Не те разбирам, доктор. Мария не ти ли е казала още всичко? Вчера тя беше при мен. След 6 месеца ще си имате едно хубаво бебченце. Не може да бъде. Как да не може да бъде? Но защо си така приблегнал? Какво търси този полицай тук? Докторе, Мария. Какво се е случило между вас? Вчера тя излезе от кабинета ми много радостна. Молеше ме да не ти кажа. Искаше сама да ти кажа. Докторе, Мария тази сутрин се е ударила в морето. Това е невъзможно. Не знае какво се е случило между вас, но една майка не може да направи такова нещо. Не може да направи. Не може да направи такова нещо. Може. И аз останах съвсем сам. Исках да забравя всичко, но чувствах, че я обичам повече от всякога. Мария. Мария. И от тогава той се уедини съвсем. Живее само с работата си в заводите. Казват, че се помрачил след загубата на жена си. Так му вчера някой ми каза, че тя не била умряла. Виждали се я в чужбина. Мисля във Франция. Станала артистка или певица, не си спомням точно. Кой знае. Единственият му приятел сега е само старият Костов, чичо му. Мъчи се горкия да го измъкне от самотата му, но и той не може. Както и да е, цялата тази история е много мъчителна и сигурно за това той не идва вече в клуба. Може би. Нервите ми са съвсем разнебити. Но свикнах с мисълта, че ще я намеря. Че трябва да е, за да замлъкне най-после в сърцето ми онзи отчаян писък. Детинцето. Инак наказанието ми, дори ако съм виновен, би било много голямо. Какви са тия сантименталности? Чичо, може би наистина съм поводял, пък не го забелязвам. За сега не си. Но ако продължава се тъй, и то ще стане. Какво да правя, да не страдам? Пристани с твоите фикс и идеи. Ето идва зима. Заминавай, пътувай. А тогава най-много страдам. Рим, Берлин, Будапешт. И във всяка срещната жена виждам само нея. Виждаш. Няма какво да виждаш. Намери някоя, която ни прилича и тръгвай с нея. Махни с ръка, живей! Миналата година в Берлин бях при един голям професор. Посъветва ме да се оженя. От кога ти го казвам, без да съм психиатър? Това твоето е романтика или идиотизъм?
Не. Моето е съдба. Когато я имах, беше всичко за мен. Когато я загубих, живея само за да я намеря. И като я намериш, ще видиш, че е загубена за тебе и още повече ще страдаш. Психопат! Край тебе и аз си губя ума, а моята младост е в напредна възраст. Нямам време за губене и толкова. Да, моето момче, защо викаш мамченце? Какво е? Ще разбират български. Но те български не разбират, майчици, но разбират като викаш. Не съм ти казала да не викаш, моето момче. Но, щом ме види? Но, хайде сега идете към плажа, аз ще дойда след малко. Не ще ядем сладолед. Да, мамите, ще идете сладолед, моето А момче. коремчето ми? Тогава няма да иде сладолед. Кой ги коремчето? Но малко много може, нали? Може, моето момче, може. Айде сега останете ви тук, идем заедно на плажа. Хайде! Долу! Хайде! О! Ти българче ли си? Откъде знаеш, че съм българче? Ами говориш на български. Къде си роден ти? Тук в Ница. В Ница? Как ти казват? Сашко. Сашко. Сашко чи? Кой че? Сашко аз. А ти откъде знаеш български? От София. Айде, моето момче, сега да вървиш да си играеш, а? С Богом? Къде отива ти? На плажа. Само да не ядете много сладолед, че ще заболее коремчето. Не. Мамо! Днес радост и шега, а утре салтага, надежда и копнеш без край. Съдбата отреди, без обич, без друга, със спомена си скъп, да скитам по света. То е любов, аз не познах, самотна, тъжна, без радост. Аз минах своя път, вкопнеш по любовта на мъж любим желан, вечно влюбена сама. В тълпите шумни сама, самотна, всред смях веселие, тъгувам и плача за дни честити, за роден кът, без слънце е моя път.
без радост и шега, а утре са тъга, надежда и копнеш без край. Съдбата отреди без обич, без другар, със спомена си скъп, да скитам по света сама. Самотна, тъжна, без радост, аз миля своя път. Копнеш по любовта на мъж любим желан, вечно влюбена сама. Ако иска да кажа аз. Вие българин, господин? Да? Аз знам малко български, бил ресторант Вагонли. Моля, кажете ми, как се казва актрисата, която пя преди малко? Тя прочута Лесиан. Лесиан? Да. Може би тя има друго име? Не знам. Тук само е като Лесиан. Тя е чужденка? Да, чужденка. Може. Мерси. Бъдете така добър. Помолете актрисата да дойде на масата. Не. Мерси, трябва пари да върна назад. Не защо? Защо тя не приема такава покана? Тогава, моля ви, скажете ми поне. Къде живеете? Тук в хотела с момчето. А тя има дете? Има едно дете, 7 години. Как се казва детето? Детето чуждо име, мъчно не знам, не спомня. Моля ви се, това поне бихте могли да направите, но няма да ви струва нищо. Дайте и моята визитна картичка и помолете, все пак тя може би ще се дойде, нали? Ще опита, но съмнявам. Само мене ще кара. Моля. Bonsoir, monsieur. Мария, най-после. Maria? Non, monsieur. Je suis Lucien Lelon. Vous êtes bulgare? Да. И аз говоря български. Откъде знаете български? Била съм в България. Мария, моля се, не ме измъчвай. Достатъчно бяха ужасните години, когато те търсих. Достатъчно бяха безсънните нощи. Господин, аз наистина не ви разбирам. Тук има положително някакво недоразумение. И аз мисля, че ще направя най-добре, ако си отида. Не, моля ви се. Остане. Седнете. Добре. Ще остана само, ако ми обещате да не ме мислите за Мария, ме наричате Люсия. Обещавам. Мога ли да ви помоля за една чаша?
Явно е, че сте се препознали. Сигурно. И вас помислих за жената, чийто образ от години виждам във всяка срещната жена, чийто глас непрекъснато звучи в ушите. Започвам да се чувствам вече неудобно. Не мога да разбера дали това е само начин да се запознаете с мен или пък действително има такава поразителна прилика. Казаха ми, че не приемате покани. Защо се съгласихте да дойдете на масата? Защо? Но защо? По картичката ви разбрах, че сте българин и ми беше приятно да поприказвам с един сравнително познат човек. Действително, много съжалявам, че ви накарах да преживеете още едно разочарование. Още едно. Мога ли да ви попитам с коя жена ме бъркате? С моята жена. С вашата жена ли? Да. Какво е станало с нея? Изчезна преди няколко години. Нещастен случай? Моля? Или вие изпъдихте? От какво заключавате, че аз съм я изпъдил? От нищо, допуснах. Знаете, и аз бях омъжена. И много добре знам докъде могат да достигнат отношенията между мъж и жена. Просто поразително. Какво? Приликата. Простете ми, но не се чувствам добре. Нервите ми са съвсем разнебитени. След толкова години, това ново разочарование. Но няма да ми се сърдите, ако си отида. Не, разбира се. Когато се успокоите, ще бъде много приятно да продължим разговора. Непременно. Довиждане. Дедо Господи, прости ме, моля ти се от душа, сум и разум надари ме, да не мога да греша. Добър вечер. Добър вечер. Какво обичате? Много се извинявам, но бих искал да поговоря с малки. Аз съм българин. Вчера го видях да играе там в хола на хотела и ми стана много приятно. Мога ли да го видя? Но аз току-що го сложих да си легне. О, аз не бих искал да го безпокоя. Но все пак, ако ми позволите да го видя. На колко годинки е той? Сега е в седмата. 7. И аз щях да имам дете на 7 години, ако... Дай на мама, дай на татка здраве, сила и живот, мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Моля ви се, позволете ми да го видя. Добре, само стъпвайте тихо, за да не го събудим, ако е заспал. О! Добър вечер, моето момче. Добър вечер. Кажи ми, моето момче, как се казва таткото? Аз си немам татко. Защо? Почина ли? Не е починал, но не зная къде. Мамичка ми казва, че някой ден той ще дойде. Добър вечер. Какво търсите в моя апартамент? Не биваше да будите детето. Как се, моето дете? Цял ден не си спало и още стоиш будно. Веднага в креват. Веднага. Да. Утре ще говориш с господин, нали? А сега наче. Затвори очите. Заповядайте. Моля ти се, Мария, това не може да бъде съвпадение. Годините, гласът, детето. Нали ви казах, че не съм Мария? Не, Мария, моля ти се. Заповядайте. Моля. Portier, s'il vous plaît. Portier? Son me demande, je suis dans ma chambre. Merci.
Представям се какво сте изживели, за да търсите така упорито тази жена. И аз изминах тежък път, докато стигна до тук. Сега ще ви разкажа историята на моя живот, за да знаете коя съм. Животът ми започна в милата България. Бях най-щастливата жена на света. Обичахме се и всички не обичаха. Това беше началото. Меденият месец премина само в целувки, щастие и блаженство. Истински рай на земята. Бях щастлива и безгрижна, както малката чучулига под синето небе. Щастието ни продължи няколко месеци. После животът ми стана тих, спокоен. Фабриката и работата погълнаха мъжът ми. През лятото все още отделяше малко време за мен. Но през зимата... Ден и нощ аз бях сама. Четех, свирех, търсих си работа. Започнах да се чувствам все по-самотна, изоставена. Когато се канихме да излезем, обличах си най-хубавите дрехи, за да му се харесам. Но той не идваше. Чаках го часове, дни. Ало? Сашо? Да. Какво? Пак ли няма да дойдеш? Аз те чакам облечена. Толкова ми се изнизаше тази вечер. Да. Добре. Ще се легна. Да. Чакане, само чакане, вечно чакане. Възможно ли? 3 часа. 3 часа. Ти? Ама ти... А жена ме чака. Ти си непоправим. Ставай най-после. Приключваме годината с 3 милиона 327 хиляди лева. Които ни струват даже една сълза от очите на жената. Марш в къщи. Отивам. Чичо, решил съм да изстроя вила. Архитект Кършев вече работи плановете. Но слушай, само моля се, нито дума на Мия. Искам да я изненадам. Да, ще я изненадаш. Каквото си е затворил сама в къщи, тя ще те изненада по-рано и ще прати някой ден по дяволите, да знаеш. Ти си диване. Жената е диване, че още търпи. Чичо, знаеш ли как я обичам? Знаеш ли как ми е пълен живот? За нея работа. Искам нищо да не липсва. Чуваш ли, Мари? Аз да закъснея, ще ми издереш очите, а? Една вила далеч от София. Само двама с нея, нищо друго не искам. Ами ние с тебе, а? Изглежда, че твой архитект не ще да е от най-точните.
Взе да ми самия вече свят от глад. Да, изглежда. И аз съжалявам, че толкова рано прекратих работа си заради него. Толкова ли съжаляваш, че ще останеш няколко минути повече с мен тази вечер? Но миличка, целият ден съм заед в преговори. Само вечерта ме оставя да подреда работа си в бюрото. Ах, да бях така поне 20 годинки по-млад, хубавичко щях да използвам отсъствието на мъжете. Много, защото съжаляваш, че не си 20 години по-млад. Аз и така те харесвам, Чичо. Чичо. Ето там ти е грешката. Тък му река да те ухажам, изведнъж ме срежеш с едно Чичо и свършено, пращахме право при Клеопатра. С тебе би могъл да се справи само мъж, например, като да... Господин архитект Кършев. Най-после добър вечер. Мия, да ти представя господин архитект Кършев. Жена ми. Добър вечер, господин. Много ми е приятно. Добър вечер, господин директор. Не ми е много приятно. Извинете ме, че закъснях. Исках да довърша плановете и изчисленията. След това закъснях. Как ли малко привършихте и двете изчисления? Заповядайте. Щом ми съобщите тази сутрин, че ще възложите постройката на мен, веднага се залових за работа и работи чак до сега. Вие сте рядък архитект, господин Кършев. Можем ли да погледнем плановете с господин директора? Заповядайте, моля. В кабинета, нали? Да, там е най-добре. Добре. Мия, извини ме за малко. Моля, че погрижи за господин Кършев, докато се върне. Моля, заповядайте. С необикновената си бързина ви успехте да спечелите сърцето на мъжът ми за през цял живот, господин архитект. Наистина. Разбрах, че работата е бърза и бързо я направих. Видяхте ли как се оживи мъжът ми, когато взе плановете в ръката си? Сега вече може да смята и обмисля цяла нощ. Работата е неговата стихия. Той е истински трудолюбив човек. Дори прекалено. Какво мога да ви предложа? Ликър, коняк, уиски? Благодаря, нищо. Да не сте въздържат. Заклет не, но един ден преди състезание не пие. Какво състезание? Утре ще участвам в финалния матч за купата на българския тенис клуб. Тенисът след работата ми единствената е страст. Ах, да! Сега разбирам откъде ми са познати името и лицето ви. От спортните вестници. Възможно е. Много съм щастлива, че можах да се запозная с един жив шампион. Много обичам тениса. И вие ли играете? За съжаление не. Но много обичам да посещавам тенис състезания. Ще ви бъде много приятно, ако утре дойде на този матч. Мога ли да ви оставя едно место? Много мило от ваша страна, но аз не ходя никога сама. А пък и мъжът ми едва ли утре ще дойде. Това не е причина да ми откажете. След матча лично аз ще ви придружа до тук. Струва ми се, че бих спечелил непременно, ако знае, че вие ме гледате. Не мога да разбера с какво мога да ви подействам така насърчително. Все пак, аз ще ви оставя билета. Благодаря, но едва ли ще мога да го използвам. Браво, господин Кършев. Плановете ви са великолепни. Да. Ако ни седнем веднага да вечеряме, рискувам да умра от гладна смърт. Вечерята е сложена, госпожо. Моля, заповядайте. Ти не забравяй да го видиш в една книжка малко по-тласти мръвчици за Клеопатра. Ако не изяде вечерях, мене ще изяде. Моля. Бях сигурен, че ще победя, ако вие дойдете. Благодаря ви. Не говорете така. Вие победихте, защото играхте по-добре от партньора си. Аз черпех сили за борбата от мисълта, че вие сте между публиката и желаете моята победа. Карате много бавно. Да. За да бъда по-дълго време с вас. Моля ви, карайте по-бързо. Колко сте красива, когато се сърдите. Очите ви блестят, устата ви трепти. Както виждам, ви сте бърз не само в работата и в спорта. Отгаднахте. Само бързината води към победа. Господин шампион. Няма партньор, който да не може да се победи с постоянство и издържливост. Стигнахме вече вкъщи. Ще трябва да прекратим интересния разговор. Кога мога да видя пак, госпожо? Зависи само от мъжът ми. Ако той ви покани, ще се видим пак. Разбирам. Значи не желаете да се видим вече.
Да ви отговоря ли съвсем откровено? Съвсем откровено. Не. Защо не? На този въпрос няма да ви отговоря. Дойде ли си мъжът ми? Не, но се обади по телефона и пита къде сте. Че той знае къде съм, защо ви е питал? Не знае, но много се очуди. Ах, да, забравих, че не съм му казала. Свободна сте. Благодаря, госпожо. Добро утро. Добро утро, Мия. Къде ще отиваш, че стана толкова рано? Никъде. Какво ти е? Дали си болна? Нищо ме няма. Нямаш температура? Нищо ме няма, нали ти казах, само малко съм нервна. Защо си нервна? Да знам. Так му щях, че нашият архитект Кършев вчера е излязъл победител в тенис матча. Да. Този млад човек е великолепен спортист. Добър архитект и над всичко отгоре е красив. Ще отида да се поправя малко. Не може ли да отделиш тази вечер няколко часа за мен? Но, мила, усилената ми работа ще трябва още няколко дена. Обещавам ти, че след една седмица, всяка втора вечер ще бъде за теб. Честна дума. Цяла седмица. Разбери, че не мога да стоя повече сама вкъщи. Омръзна ми да бъда постоянно сама. Просто ще подлудея от скука. Но, миличка, не съм виновен, аз само за скуката ти. Другите жени имат приятелки. Приятелки. Разбери, че аз съм се оженила за теб, а не за приятелките си. Ти си длъжен да се занимаваш с мен. Моля те, ти можеш да отделяш поне 1-2 часа на вечер. Аз просто не те разбирам, не знае какво става с теб. Сашо, моля те, за не ми се сърди, станала съм толкова нервна. А пък аз помислих, че на мен се сърдиш. Ще имам сили да изтрая тази седмица сама. Ти си просто ангел, Мия. О, но аз трябва да вървя, че минава 9. Върви, момчето ми. Най-напред една целувка за помирение и с Богом. Хало? Дом инженер Каменов. Мога ли да говоря с госпожата? Госпожата не е вкъщи. Мога ли? Да, влез, Чичо. Добър ден, господин директоре. Прече ли? Какво значи това? Вечно си заед. И ти лично. Сетих се един анекдот, че додох да ти го разправя. Седни, Чичо. Знаеш ли кой бил вечно заед като тебе и мечтае все за грандиозни предприятия? Юлий Цезар.
но на стари години останал сам с едно горелясало египтенче Клеопатра. Ето. Разбрали сега защо моята котка се казва Клеопатра? Де? Какво от това, че има пари, фабрики? Мия не е добре, чичо. Нали бременните жени стават нервни, раздразнителни? Нервни и раздразнителни стават жените само когато скучаят. Да, и Мия скучая. Та за тие, дето имат много пари и фабрики, ми беше думата. Брат ми, покойният ти баща, и той не дигаше глава от работа, докато един ден го намериха разкъсан от машините. Остави това. Я виж тук. Цялото ни производство за 6 месеца е пласирано. Така. Значи производството ни пласирано. Жалко за анекдотите. Добре. Тогава ти си гледай производството, а аз отивам с жена ти на концерт. Браво, Мия много ще се зарадва. Аз повече обичам драмата. Там научих какво нещо е живота. Научих го, ама късно, когато живота се изниза. И какво научи? Че в любовта не е важно колко обичаш, а как обичаш. Как? Как я? Не. В любовта има само един начин да се обича. Честно, силно, предано. Нищо подобно. Любовта е изкуство. На млади години гледах една умна трагикомедия "Приказката за вълка". Една млада, хубава жена като Мия обича мъжа си, както тя те обича. И той е обичал тъй, както ти я обичаш. От сутрин до вечера държал сама в къщи. Но тъй като на всяка млада жена трябва забава, шум, общество, подушил това един вълк и хоп! Влез. Добър ден. Много се радвам, че дойдохте. Отдавна не сме срещали, моля. Благодаря. Искам именния ден на жена си на Света Богородица да прекараме вече в вилата. Добре, но Какво собствено има още да се върши? днеска е 10 май. До средата на юли всичко ще бъде готово. Намерих и килими. По-хубави от тия не бихме могли да поръчаме. Ало? Дом Каменов. Да, аз съм. Да? Какво да е? Добър ден, Саш. Кой? Архитект Кършев? Ти ли го накара? Кой ти каза, че обичам концерти? Откъде го измисли? Излишно е, защото няма да отида. Когато си свободен, ще отидем заедно. Сама и с друг няма да отида. Чудна жена. Още е сърдита. Госпожо, архитект Кършев ви търси. Архитект Кършев? Да, госпожо. Казали му, че съм тук? Да, госпожо. Нека влезе. Да, госпожо. Добър ден, господин. Добър ден, господин Кършев. Какво желаете? Дойдох, защото вашият мъж... Какво искате? Защо постъпихте така? Не ви разбирам, госпожо. Вие ме повикахте по телефона, нали? Аз не исках да ви отговарям. След това се опитахте да ме доближите чрез мъжа. Не разбрахте ли, че не искам да ви виждам? Мария. Моля, не ме наричайте Мария. За вас аз не съм Мария. Защо дойдохте тук? Какво искате от мен? Обичам ви, госпожо. Обичам ви много. Това чувство избликна в мен неочаквано. Макар че отначало мислех за лек флирт, за ефтина победа, така само за спорт, за да мога да поставя и вашето сърце във витрината на лесно спечелените сърца. Но тъкмо в този момент и аз самия загубих сърцето си. Съжалявам много, господин Кършев, но трябва за втори път да ви кажа, че не желая да идвате в моята къща. Никога ли? Никога. Нима мислите, че ще мога да устоя на това? Виждам, но аз съм егоистка. И когато ви казвам да не идвате вкъщи, то е само за да спеся себе си. Значи и вие ме обичате. Аз обичам само мъжът си. Разберете, никой друг освен мъжът си. Само мъжът си съм обичала и само него ще обичам. Разбирам ви. Вие обичате него, а той е влюбен във фабриката си.
работи денонощно, само за да може да я направи голяма могъща. И затова той жертва вас и вашето щастие. Прочките се трупат, комините се увеличават, а вие гаснете тук между тия 4 стени. Стига. Просто не мога да разбера защо ви слушам. Идете се. Отивам си. Вие можете да ме изпъдите, но не може да ми забраните да ви обожавам, да ви следя и непрекъснато да ви казвам обичам ви. Моля. Не дейте да говорите така. Престанете да говорите така. Да, защото се страхувате, бъдете ме, че не може да останете верна на мъжа си. Махнете се веднага ли ще повикам прислугата. Отивам си. Довиждане, госпожо. Обичам ви. Обичам ви. Обичам. Миличка, ужасно съм изморен. Съм мисля, че както стоя ще заспя. Ти си просто непоносим. Но не се тревожи, няма да останеш без спърна. О, ето го очарователният принц пристига. Costa! Guarda wie kommen. Ich werde mich mit Ihnen unterhalten. Mit mir? Ja. Ich muss leider ins Büro zurück. Schade. Но както го е хванала госпожа Венера, кой знае дали ще го освободи сутринта. Бедният Чичо, как да го спасим? Dann rufen Sie mich telefonisch an, ja? Bitte, wann sind Sie nicht zu Hause? Von 5 bis 8 bin ich nicht zu Hause. So, dann werde ich Sie Punkt um 6 anrufen. Auf Wiedersehen. Слава Богу, оторвах се от този крокодил. Süßer Mann. Ето го нашия Казанова пристига най-после. Отърва ли си? Отървах съм. Като на Чичо и все така ще се случи. Кой ти е виновен, че се родил такъв красавец? Значи започна да ми изневеряваш вече. Изключено е. Свикна вече с мисълта, че освен Клеопатра никога нищо свясно няма да ме погледне. Все е такива препарирани рядкости от музея. По-тихо приказвай, че като чуеш да страшно. Че като ме чуе, няма да ме уволня. Сетих се. Тук ще ми се обади това дежурният от фабриката. Получила се телеграма от Италия. Да, Телеграма? поначало предложението ни прието. Чудесно. Тогава трябва веднага да отидем да приготвим оферта и да изпратим утре сутринта с аероплан. Това е ужасно. Не може ли да се уреди този въпрос утре? Не, Миличка, изключено е. Оферта трябва да бъде най-късно други вечерта в Италия. Ти пък веднага се запалиш. Ще станем по-раничко и ще я приготвим. Ама не може. При това аз няма да бъда сега спокоен тук. Тяло да взема. Кой ме караше да ти обаждам? Глупости говориш, Чичо. Ти знаеш, с нетърпение очакваме този отговор. Мия, моля се, ще извиняваш, но трябва да се вървим. Добре, щом трябва. Трябва най-напред се извиним на господин председател. Нима си отивате вече? Да, за съжаление трябва да си отивам. О, действително много жалко. Но защо не остане поне госпожата с Чичови? Как, сама ли? Защо не? Аз ще се погрижа лично да не скучаете. А ако си видите, ще остана с впечатление, че съм ви неприятел. Наистина, Миличко, защо да не останеш? Аз ще изпратя колата, после да взема. А не, и аз ще дойда с теб. Ще гледам по-скоро се свършим работа, че е сърде пак. Ама разбира се, балът едва сега започва.
Добре, тогава ще остана. Ще позволите ли? О, мерси. Ето е нашия красавец. Добър вечер, господа. Добър вечер. Да не би бал да е свършил вече? Нещо подобно. Отиваме да си търсим по-приятни занятия. О, моля се, не дей говори така, ще го изплаш, няма да остане. Сигурен съм, че отивате във фабрика. Отгатнахте. Имам една голяма молба към вас. Моля. Жена ми остава тук сама. Бихте ли се погрижили да си скучае? С голямо удоволствие, господин директоре. Ще забавлявам жена ви, докато ви се върна. Ама той и господин председателя ще има. Приятна работа, господа. Всяка работа е приятна. Довиждане, господа. Довиждане. По-тата му. Какво ви стана, госпожа? Нищо. Зави ми се малко свят. Моля, придружете ми до зимната градина. Да. Благодаря ви много. Сега се чувствам по-добре. Готово ли? Да, ето. Благодаря, свободен си. Лека нощ. Лека нощ. На работа. Добър вечер, госпожо. Мога ли да седна? Моля, оставете ме. Искам да говоря с вас. Няма какво да говорим. Няма да ви оставя. Трябва да ви говоря. Няма какво да говорим. Ако не ме пуснете, ще повикам за помощ. Ще бъде много интересно. Доста отдавна не съм се забъркала в скандали. Вие... Какво искате да кажете с това? Само това. Обичам ви. Ставате вече досаден. Не можете ли да измислите нещо по-ново, по-интересно? По-интересно? Ето, например. Много скоро и ви ще ме обидите. Стига глупости. Да, много скоро и ви ще ме обидите. Може би още тази нощ. Аз? Вие сте луд. Луд ще бъдат позле да ви излезете от тук. И то в момента, когато чувствам, че сме създадени един за друг. Може да отида в фабриката и там ще остане до сутринта. Елате с мен. Да излезем заедно. Не искам, не оставете. Не измъчвайте себе си. Да излезем от тук. Двама. Не искам. Няма да те пусна, докато не ми обещаеш, че излезем от тук сами. Не мога да те забравя, а очите ти ме подлудявах. Иван! Мария, какво е само, Мария? Защо ме оставяш сама? Навсякъде те търсих. Обичам те, Сашо, обичам те. Моля те, не ме оставяй сама. Мария, успокой се, моля се, какви са тия нерви? Ела, седи. Не мога, моля се, успокой се. Ето, докъде я докара. Какво е станало? Късно се питаш. И затова е един съвет. Какво се е случило, не питай никога. Вижте големия хол, детайлите, стълбищата. А този кът около камината. Прекрасно. Великолепно. Представям си как ще хареса на жена ми.
Ако ме видиш ти, щастлива, весела, да знаеш, мисля аз за тебе, шери. Тъжно запея ли, да знаеш, че за теб топти моето сърце, шери. Ридай по теб от мъка влюбено сърце, прости. Чуй както шепне в нощната тъма за теб люби. Ако ме видиш ти, щастлива, весела, да знаеш, мисля аз за тебе, шери. Сашо, Чичо. Какъв глас, а? Ако не беше съм оженила за тебе, световна певица щеше да стане. О, Чичо. Не. Благодаря ти, Мария, за тази наша първа годишна от сватбата. Благодаря за любовта ти. Благодаря за добрината ти. Нека щастието да те пази както до сега. Винаги ще бъда щастлива, докато си при мен и докато ме обичаш. Момент. Сега е вече мой ред. Уважаема госпожо, скъпа ми, аз написах цяла ода за този случай, но понеже я забравих, най-прозаично ще ти пожелая да доживееш поне 1000 години този ден. О, благодаря ти, Чичо. Само, че до тогава ще бъда сигурно мумия в някой музей. Толкова съм щастлива днес. Донесох за малката госпожа нещо хубаво. Моля, заповядай. За мен ли е това? Не, за Сашо го купих, но предпочетох на тебе го дам. Колко си платил за него? 1 милион. Само пази да ни чуе Клеопатра, че ще ми издере очите. Аз, за съжаление, не мога да си поднеса подарък. Толкова ли е тежък? Мисля. Обзалагам се, че ще познае какво се ви подарил. О, питай се. Кола. О, не. Моля те, закажи ми какво си ми подарил. Една вила във Варна. Вила? Варна? Малка, прекрасна вила край морето. Утре ще заминиш, за да си я получиш от архитекта. Сашо! Както виждам, днеска тук ще плачем, ще се смееме и няма да вечеряме. Да седнем на масата. Радост ви ми наглада, Чичо. А за тебе е редно, миличка, да не вечеряш, но аз съм гладна и мога да ям. Ей, сега ще нареда яденето да дойде. Ха! След 2 седмици да заповядате у мене на тържество. Какво, семейно тържество ли? Да, след 2 седмици става тъкмо 8 години как се събрах с моята Клеопатра. О, горката, как е могла да те търпи до сега? Защото ме обича. Специално за случая ще й купя... Какво? Половин кило дроб. А ние какво да й купим? Купете на мен едни пантофи. Пантофи за тебе ли? Да има какво да дере. Слава Богу, най-после. Едва ли не помисли, че на шега са ме поканили на вечеря. Не мога да търпя. Не мога. Иде ми веднага да замина за Варна. О, вилата няма да избега. При това архитект Кършев ще чака едва утре. Кой? Архитект Кършев? Да.
Същия, който миналата година прави пристройките. И си ли спомниш? Да, спомням си. Утре ще замине за Варна и той ще приеде вилата. А ти няма ли да дойдеш? Не. Няма да замина. Няма да отида. Сама няма да замина. Но, миличка, аз не мога да оставя сега фабриката. Да, пази фабриката си. Знае, че тя ти е по-скъпа от всичко. Знае, че тя е всичко за тебе. Сигурно ще трябва 2 постройки да се направят и 6 комина, за да разнасят дим. Това е по-важно от мен. Какво съм аз пред фабриката ти? Нищо! Милия! Знаеш ли какво каза преди малко? Разбираш ли какво говориш? Не искам да замина сама. Не искам. Как? Но, мила, хиляди други жени заминават сами на курорт, без мъжете си. Аз не искам да замина. Сашо, моля те, не ме оставай да замина. Не ме оставай сама. Не мога да съм спокойна, когато съм сама. Мария, за втори път те виждам така развълнувана. Първия път не те попитах защо. Сега искам да зная какво става с теб, Мария. Защо преди ме молиш да не те оставям сама? И защо сега пак ме моли за същото? От какво се страхуваш? От кого се страхуваш? Никого. Погледни ме в очите. Не. Погледни ме в очите и ми отговори. Страхуваш се от Каршев? Отговори ми, Мария. Страхуваш се от Каршев? Страхуваш се? Мария. Възможно ли? Каршев. Моят любимец. Гледай да си туриш някой бръмбър в главата. Какво? Мислиш, че ти е изневерила? Не, но съм сигурен, че той преследва Мия. И тя не може да се защити. Страхува се, че не може да запази честта си. Затова тя онази вечер избяга при мене. Спомниш ли си? И пак за това сега не иска сама да замине за Варна. Надявам се, че след всичко това няма да я оставиш да пътува сама в Варна. Не, напротив. Мария утре ще замине сама в Варна. Ти сериозно ли говориш? Съвсем сериозно. Утре Мария ще замине сама в Варна. Слушай, не си играй с огъня. Той там ще има всички условия да я ухажва, да я преследва. Все пак Мария е човек, може да изпадне в слабост и няма да бъдеш при нея. Защо я тласкаш към това излишно изпитание? Истинската жена трябва да запази достоинството дори в ада. За мен не съществуват условия, при които тя не би могла да се справи. Тя трябва да има възможност да се справи всеки мъж, да понесе всяко изпитание. Утре Мария ще замине. Не мога повече да работя. Сърбай каквото си дробил. За тебе, Мария, Клеопатра не заслужаваш. Какво говориха на гадата? Каза, че сега има случай да покаже характер и да прати по дяволите. А тя ми каза нещо, което няма да ти кажа, защото не го заслужаваш. Ти вярваш ли, че между тях има нещо? Има. Като е Мария, да ни е света дева Мария. Че като не искаш да има, защо му я даваш в ръцете? О, с теб не може да се говори сериозно. Лека по лека влиза в правия път. Моля те, не ме оставай за мен. Не ме оставай сама. Не мога да съм спокойна, когато...
Сама ли пристигнете? Не, с момичето. Тя отиде напред с багаж. Позволете ми да честитя годишната от сватбата ви. Благодаря. Подаръка на мъжа ви е действително прелестен. Подарък на човек, който обича. Мъжа ви даде парите, аз само сърцето си, за да ви повтаря непрекъснато обичам ви. Но стига вече, не ви ли омръзна? Изморена съм от пътя, не разбирате ли? Трябва да свикнете, защото аз няма да престана. Но аз не искам, не разбирате ли? Не искам. Аз искам. И ще бъда толкова жесток, колкото сте и вие. Даже ще стана още по-жесток. Моля ви, оставете ме, разберете ме. Ако вие наистина, ако вие действително ме обичате, ви моля ви, никога вече ще се махнете от живота, но оставете ме, никога вече няма да ме повтаряте, че ме обичате. Мария, какво стана с вас? Нищо. Лекар, доктор, моля ви, доктор. Успокой се, Мария, успокой се, няма нищо страшно. Аз сега ще те погледна. Докторе, няма ли да ми кажете какво ми е? Ще имаш ли сили да понесеш едно вълнение? Вълнение? Толкова ли е страшно? Да, работата не е така проста. Мария, сега ще ти кажа най-хубавото, което може един лекар да каже на една майка. Майка! Докторе, Боже мой, вярно ли е това, което ми казвате? Да. Толкова съм щастлива. Докторе, моля ви, ако случайно видите мъжът ми, не му казвате, аз искам първа да му съобща тази радостна новина. Милият ми доктор. Довиждането. Ах, тия жени. И без такива истории не може, а? Чудесно! Великолепно! И картините, и мобилировката, и градината. О, сега бе разбирам, че сте разстроили цялото си сърце. Великолепно! Прекрасно! Толкова е хубаво, всичко е тъй хубаво. Как да ви благодаря? Мария, какво е станало с вас? Вие сте се променили съвсем, станали сте весела, жизнерадостна,
Просто не мога да ви позная. Даже кокетирате с мен. Но... Не се ли страхувате вече от мен? Да се страхувам? Защо? Мъжът ви е далече тук, в София. Ние сме двама, Мария, сами. Лъжете се, господин Кършев. Ние не сме сами. Мъжът ми не е тук, действително. Но колкото и далеч да е той, аз го чувствам близо. Съвсем близо до мен. Мария, искам да ви направя едно предложение. Кажете. Аз наистина се влюбих във вас. Но това не е грях, нали? И вие не бива да ми се сърдите за това. Не ви разбирам. В дългите нощи, когато си мечтаях за вас, аз ви виждах във въображението си близо до мен, сама в една лодка сред тихото море и нежно ви целувах. Прекалено силно въображение. Сега идва предложението ми. Какво е то? Аз се отказвам от тия целуки, за които си мечтаях, ако вие се съгласите да дойдете заедно с мен в морето на разходка. Предложението ви е неприемливо. Но аз ще ви се отблагодаря за това. Не ви разбирам как. След тази разходка в морето, аз ще изчезна завинаги от вашия живот и никога вече няма да ви безпокоя. Дори да ми се къса сърцето от мък. Добре. Приемам предложението ви. Сега да пием нещо на бара за нашата приятел. Да пием. Здравей, Руане! Добър ден, госпожо. Добър ден, господин архитект. Добър ден. Как ще тръгваме? Да тръгнаме, а? Това облаче не ми харесва там. В такова време най-добре е човек да си седи вкъщи. Не се плаша от такива облаци. Да вървим. Страхувате ли се? Да. Защо? Защото сега съм отговорна за нещо, което е по-скъпо от мен. По-скъпо от вас? Да. Къде се намираме? Това е моето малко царство на мечтите. Аз не знаех, че вие имате вила тук. Построих я само за себе си. Доста е кокетна. Харесва ли? Да, вилата ми харесва. Но това тук не ми харесва. Сърдите ли ми се? Да. Защото ние имаме споразумение с вас. Но аз ви доведох тук само защото вали. Само защото вали. Боя се, че бихте ми довели тук, даже ако не валеше. Но, Мария...
Струва ми се, че планът ви няма да успее. Аз си отивам. Но, Мария, в тази буря бъдете благоразумна. Почакайте поне да спре дъжда. Добре. Разчитам на кавалерството ви. Да ви налеем чаша вино? Благодаря, аз не пия. Добър вечер, господин директор. Добър вечер. Къде е жена ми? Не знае, господин директор. Как, не е ли вкъщи? Не, господин директор, излезе с архитект Кършев. С архитект Кършев? Да. Къде отиде? Не знае, господин директор. Когато пристигнахме на госпожата, не беше много добре и се отбихме при доктор Милев. Може би той знае, господин директор. Вие... Ало, доктор Милев? Да, аз съм. Здравей, Сашо, ти ли си? Не си ли виждал случайно жена ми? Не, след обед беше при мен. Не. Пак беше болна? От какво? Само от горещините. Благодаря ти, докторе. На мине утре към нас, да се видим. Довиждане. По всичко изглежда, че дъждът няма скоро да престане. Не мога да остана повече тук. Мария, не виждате, че самата съдба не тласка един към друг? Не. Обичам ви, Мария. Не започвайте отново. Забравяйте всичко, Мария. Ние сме двама тук, а мъжът ви е далеч. Значи вие бяхте убеден, че аз не ще мога да понеса изпитанието. И разчитахте на слабостта ми, нали? Забравяйте всичко, Мария. Пуснете ме, моля. Не, няма да ви пусна. Оставете ми казвам. Няма да ви пусна. Оставете ме. Няма да ви пусна, Мария. Пуснете ми, вие сте кавалер. Няма да ви пусна. Пуснете ми, ви казвам. Пуснете ми, ви казвам. Дойдох при тебе горда, че понесох изпитанието, към което ти ме тласна, така жестоко и безсърдечно. А си отидох обидена и оскърбена. Единствената ми мисъл беше да сложа край на живота си. Как, с какво не знаех. Морето ме теглеше. Лязох първата лодка, която видях на брега. Но сред бушуващите вълни аз почувствах малкият желан живот под сърцето си. Майката победи жената. С нечовешки усилия успях да се доближа до брега. И тръгнах по пътя на майчината жертва. Мария, да забравим миналото. Да се върнем у нас и да започнем отново. Не, Сашо. Остави ме да се помисля. Ще ти отговоря утре. Allô? Oui, c'est moi. Je viens tout de suite. Merci. Номера ми започва след 10 минути. Трябва да се преоблека. И аз ще дойда с тебе. Ще ти чакам долу. Да знаеш, че за теб топти моето сърце шери. Ритай потек от мъка влюбено сърце прости. Чуй както шепне в нощната тъма за теб люби. Ако ме видиш ти
весела, да знаеш, мисля аз за тебе, Шери. Най-после сме щастливи. Ница, 12 май. Видя ли какви работи стават по света? Сега можеш да вървиш по дяволите. Аз вече не съм сам.